Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV и LTB. Как се казвате? Стеф. Ти? Тео. Коя песен си избрахте? Ами, Good Feeling на Флорайда. Кога ще поздравиш нея? Кристиан. Кой е той, я кажи. Един приятел. Гаджета? Да. Пожелай му нещо. Ми, пожелай му да ме слуша. Да те слуша. Добре, ти кога ще поздравиш? Сестра ми. Нея? Да. Какво ще пожелаваш на нея? Ами и да спортува повече. Защо? Какво? Видя ли сега? Ти не си толкова лош, те поздравявам. Забивка, добре, ти имаш и гадже. Да. Как се казва? Софи. Какво на нея? Какво ще... Само не пожелавай същото, моля те. Ми, не знам. Да те обича повече? Да. И ти нея? Да. Добре, какво искаш за Коледа? Ми, нов телефон, че си го счупих моя. А кака мислиш, че ти подари нещо? Ами да. Това пожелание, какво мислиш? Ми аз току-що му купих обувки, не може повече. Hotspot.